Здравейте в това видео, където ще ви представя малката коледна библиотека. Тази прекрасна коледна книга. Прекрасна казвам, защото първоначално ми тръгна доста първите страници зле. Даже ще ви прочета цитатите, които не ми харесаха и които дори бях готова буквално да оставя книгата, но продължих да я чета и в крайна сметка като заключение мога да кажа, че отдавна не съм чела книга на Летата Сосиела и коледни книги много рядко чета, само тематично покрай Коледа, но тази книга много ми харесва. Нека те пак първо да ви представя Дейвид Барнет, писателят на този роман, който всъщност се преразказва идеята да напише такъв роман, идва от спомените от неговото детство, когато е посещавал точно такава библиотека на колела, а именно автобус, който бил като библиотека обзаведен. Още повече ми стана странно, че това всъщност е мъж и той се справя толкова добре да напише такъв прекрасен роман, да създаде такива истории, въпреки че имаше и нещо, което не ми хареса, но след малко ще ви споделя какво е то, защото всъщност е част от сюжета. Но като цяло книгата не е такава, каквато не исках да бъде, а именно захаросана, да бъде някакъв прекалено розов балон, любовен, романтичен жанр. Не. Само самия факт, че героите в този роман са 40 плюс години, почти по-голямата част от персонажите, е достатъчен да ви подскаже, да ви светне лампичката, че книгата ще бъде леко драматична, леко тъжна и много по-дълбоко смислена от една блудкава, розова, типична Hallmark история, въпреки че от тях има хубави сюжетни линии. За какво става дума тук? Запознаваме се с Моли, която работи и живее в Лондон, но в течение на обстоятелствата така се случва, че се разделя с човека до нея и се връща от малкото гърче, където всъщност е родом и където е мечтала след като довърши образование да продължи да учи висше такова в по-големия град, да отиде да живее там, както и се случва в Лондон. И се връща в въпросното малко градче, където пък Мери Лемурс, така се казва градчето, където е нейният баща Джак. Джак е работил като миньор, но вече след, може би, като приключва работата в мината и ще да кажа предпенсионна възраст, но не съм сигурна дали човек е пенсионер или не, но към днешна дата, когато се развива действието в книгата, той работи като библиотекар и шофьор 2 в 1. Той кара този автобус, като всеки един ден има график и автобуса се намира в различен, да кажем, квартал или местност, близка до въпросното градче. И абсолютно коритата е много добра, но веднага се досетих кой може да е нейният дизайнер и това се оказа Фиделия, се случи нещо, Фиделия Косева, която е дизайнер на тази. И така книгата ми хареса много, защото, както казах, всеки един моли главния персонаж, но освен нея са и останалите читатели и най-чести посетители на тази мобилна библиотека, като всеки един от тези герои останали е различен по пол, различен, близки са по възраст, затова ви казах, че около 40 плюс до 60 години. Всеки един от тези хора търси нещо, е самотен и нещастен и съответно търси човешки контакт, приятел, любов, книга или просто място, където да поседи, да се стопли. И всеки един от тези герои има напълно реални житейски проблеми, които всеки един от тях може да има. Било финансови, било болката от загубата на любим човек, било загубата от раздяла, материални, нематериални проблеми. И затова тази книга всъщност толкова ми легна на сърце и толкова ми хареса, защото е напълно реалистична, но нещото, което не ми хареса, като разбира се това имам чувство, че ще превръща в норма, е политкоректността на романа. Или сякаш, че ако това не беше вкарано в сюжета, а именно имаме цветнокож герой и темата за ЛГБТ, темата за любовта между еднополовата любов. Нещо, което аз съм споменавала много пъти, че нямам против, но да го има във всяка втора книга, която хвана. Сякаш ми набиват канчета, ми казват има ни, знай, има ни, съществуваме и така нататък. Да си мисля, че факта, че тези две теми присъстват за пореден път в тази книга е едва ли не, че ако ги е нямало, книгата е нямало да бъде издадена. Не говори за българската книга, а изобщо за оригинала на книгата. И
без тези теми, без тези персонажи, без тези характеристики на персонажите, за които става дума, отново историята, това не е акцент в нея. Но също щеше да бъде толкова значима и смислена, колкото е с и без тези тематики, които бяха вкарани. Но за мен наистина тези няколко страници, които аз прочетох 310 с удоволствие, огромно удоволствие. И сега все пак ще ви прочета и точно тези два цитата, които бяха на ръба да ме откажат още на 300 страница да затворя книгата. А именно: Моли примигна. Май отново се отнесе, чето се случва, това дразнеше Патрик неимоверно много. Пак ли си пренесе в малкия си свят, промореше той. Сега пак, за какво мислиш? Обикновено се питаше дали когато кравите или заболи стомаха, става въпрос само за един или за всичките им 4. Или дали пържените яйца са били измислени, когато някой пещерняк случайно изпуснал едно голямо яйце от вече изчезнал вид птица и то се озовало върху голям горещ камък край огъня и всички са се скупчили, за да ахкат и охкат. Или дали ръката на някого е била чупена от лебед. Такива мисли минават на нашата главна героиня Моли. И на следващата страница, още на следващата страница, разбирате ли, просто не ми даде автора възможност да си кажа, може нещо моментно да е било. Още на следващата страница е следващия цитат. Така че ще обещаваше кандидати за Моли. Моли започна да гледа четвърти филм и всички сюжети започват да се сливат, докато тя не се унася на канапето и нахлуват сънища за засипаното от сняг градче Мери Лемурс и великолепен мъж с ослепително бели зъби, облечен в карирана риза, който не е нито Нил, нито Дарън, нито Джейсън, ами странна комбинация от тримата. Той й казва, че думата е там, където е сърцето. И я пита дали е изпекла джинджифилова къщичка и дали може да пъхне ръка в дънките й. Веднага, когато прочетох, нека да цитирам, от много слепително бели зъби, се сетих за този български персонаж и всъщност за редица много, които използват услугите на зъболекарите да направят супер изкрящи певи зъби, неестествено реални, но за бъркането на ръката в денките, отново казвам, Моли е около 35 годишна, някак си не й ходи. Не, че хората не се обарват и на тази година, но както де, ако изключим тези два цитата, които абсолютно нямат никакъв смисъл, логика да бъдат в романа, не знам какво е било точно това решение. Имаше още един цитат за един гнилоч, но него няма да го търся. Та ако изключим тези два цитата, романът се заслужава, историята, смисъла, сюжета, няма празнотитичко, каквото за всеки един от героите е вмъкнато тук, го има. Харесаха ми разностранните персонажи, различните проблеми, които бяха разгледани, трансформацията на някои от героите, които успяха да преоткрият себе си, да извоюват себе си, независимостта си, свободата си, решението първо да обичат себе си, а не да служат и да обичат първо някой друг. И така че не е типичната коледна захаросана книга. Разбира се, и в самата библиотека, както знаете, много четох подобен тип сюжетни филми, дали ще са кафенета, библиотеки или някакви подобни обществени сгради. Често има случаи, в който нещо да се случва и те евентуално ще бъдат затворени и премахнати. Но, както аз казвам, книгите обединяват хората и независимо нашите персонажи се обединяват в тази библиотека, това автобусче. Всъщност това е тяхното начало. И така че горещо ви препоръчвам, ако ви се чете коледна книга, точно в този момент да прочетете Малката коледна библиотека на Дейвид Барнет. Сигурно, че ще ви хареса и ще ви развълнува. Ако вече сте чели, споделете ми долу в коментарите какво мислите вие за тази книга, за този роман. Хареса ли ви, не ви ли хареса, четете ли коледни книги, обичате ли по всяко време на годината или само като мен през декември. Благодаря ви, като изгледали това видео. Ще се видим в следващото.